България купува 5 нови влака от чешкия консорциум Шкода. Те ще бъдат доставени до края на 2026. Министрът на транспорта и съобщенията Красимира Стоянова и председателя на борда на директорите и главен оперативен директор на Шкода Петър Новотни подписаха споразумение за доставка на 5 електрически мотрисни влака. Те ще се движат с до 160 км в час и ще имат до 300 седящи места. Мотрисите ще обслужват натоварените линии предимно. Комфортно, бързо и безпроблемно пътуване с БДЖ. Това не е пожелание, а обещание от държавата. И то би трябвало да се реализира след 2 години, когато по основните трасета ще се движат 20 нови електрически мотриси. Днес държавата подписа договор с Шкода за закупуването им. Те ще струват над половин милиард лева и финансирането е по плана за възстановяване и развитие. Държавата поръча нови 20 мотриси, които ще осигурят